Zoki od lani se Kjavoša dobro golom. Da. Pa i to je opasno, nekad ki nastrada. Tu luda sreća samo štite ga, inače onako je. Usek da mu daješ top, ajde. Pogodi! Ah, te ne faul. Pobjedu.
sistem, evo, še još ne počnjava utakmica 2:0. Мърва нещо голямото изгледа на Шик. Купаc! Че да кажа нещо? Сери, как си? Даре, поштовай, как си? Даре, пропадна. Тук второ по време ти влагаш и да. Я се спрямам. Вие нашите има ли? Ай, го бе! Той е петил веки и силно може да се бори само. Haydi haydi. Ahmet Rakçı. Živa. Čajka, to je nešto. Понищиего, високо подигна ногава и стрелаца и опасна игра е това. Да, той гол ще го даде, а го понищия сега. Знаеш, на всеки напад вие ще имат идея. Не е Сашо, няма трениране, гледа се некако безволни легна. Нема желба.
подигна? 4 или 5 са? 4. Ето взе и повече от 6. Много повече. Браво, Марко! Браво! С нами близко. Играть. Тя гърци. Или? Само всичките другари са милигани. Що? Все другари са милигани. Аша! Сега да кажеш не си да лиган. Да, милигани. Беше много силно по-лошо. Айде, убоги.
Čekaj ove strane u facu. Vjerujte navijači. Ne smo se slikati. Ne na ovaj rezultat. Daj, tu šajk se treba poznati zdravo. Foul. Iman, ne trpi mi ti. Ti mi ne trpi malo.
Raško, ako ne možeš iskoči, Raško! Нищо не е. 5-2. Moraš iskočiti sve. Той. Однинител. Однинител. Той е Мак от стадион. Мак. А, не, той е Боби. Боби, той е Начковски. Да. Да. Знам така толкова. Ситам. Ама той е най-стар. Той е 36 години. Кое Ма това, ама он всеки на клупа. Ще имаше длъга коса по-рано Мак. Там може. Треба ние на бързина пойдем. Па не ни така трябва. Ма знаеш, пола сад ти държиш. А толкова... Па гота е, още 3 минути до полувреме, 4. 20 минути. 20, не е 45 това. Това съм готов, ще плане. Да ще дам. Шанса за гол, ovo je šansa za gol. Šuti ide odmah, alo! Не, тато, не е изключен никой. Там цървей и обей, там Да, и дишне смешуеш. при нас. Да. Там
А ono je много тъмно и не се разликuje. Мені вие са прави. Много тъмноплави. Тъмни пани. Чиста топка, ау! Судиите мора да облечат нещо на жутко, малко да разликuje. Що, например, в другите държави, тия судиите са и жуто най-често. Па, затоа што ретко која фудбалска екипа игра у жут дрес и затоа и они носят жути дресови да се разликuje. Ретко некоја екипа у жуто. Някои цървено Да, ама тој кад играт екипите со плаво и со зелени дресови, плаво майце са. И аз съм видел да видел си веќе пати гледаш телевизија. Минута има ли? Само храбро играние. На рутинайте ги пати. Айде, 40 секунди. Трябва да е край. 5 секунди. 5 секунди.